Искате да влезете в Delta SMP? Не се притеснявайте, сега ще ви покажа как трябва да отворите нашият TikTok профил, от който най-вероятно сте ни открили. След това натискате този Discord линк в биото на профила. Той ни отвежда до сървъра на Delta Community, където отгоре ще ви излезе бутон Verify или Complete. Трябва да го натиснете, след което ще ви излезе, че трябва да потвърдите своя телефонен номер към вашия Discord акаунт. След като сте го направили или ако вече е потвърден, натискате зеления бутон Submit. След като сте направили това, влизате в Minecraft. Натискате Add Server и написвате IP-то на сервера, което както виждате е play.deltamcbg.com. След като влезете в сервера, ще се спаунете в хъба. За да продължите напред, трябва да натиснете това NPC, на което пише Delta SMP сезон 19. Като го натиснете, излиза 4-цифрен код ето тук, който трябва да запомните. Сега веднага отивате отново в Discord сервер на Delta Community, където отдясно трябва да намерите бота Delta SMP. След като го натиснете, трябва да му пратите съобщение. Това съобщение трябва да бъде този 4-цифрен код, който сте получили в играта. Написвате го без други символи, букви или цифри. Ако всичко е станало успешно, ботът ще каже, че вашия с Minecraft акаунт е свързан успешно. Като се върнете в Minecraft сервера, вече показва, че нямате подходящата роля и че трябва да го оправите, за да влезете в SMP-то. За да оправиме този проблем, се връщаме в Discord сервера, където намирате канала @roles. След като влезете в него, търсите съобщение с роля за SMP сервера. За да получите ролята, само трябва да натиснете този reaction, след което ще изпише, че тя е добавена успешно. Като се върнете в Minecraft, вече спокойно може да влизате в сервера. Приятна игра и поздрави от екипа на Delta Community. Приятно изкарване!